Разпети петък, ние го наричаме така заради разпятието на Спасителя. По-народно някои хора си мислят, че това е заради опелото на Спасителя, едва ли не, защото се пее опелото и разпяваме петъка, точно обратното. Това е деня, в който примира цялата Вселена. Защото е денят, в който Спасителя умира. Всъщност, ние като казваме Спасителя, не съзнаваме, че имаме един Бог, един Господ, който има в себе си силата си да унищожава. И това всемогъщо същество идва на земята и се въплъщава. В смисъл става човек, става като един от нас, но в себе си не губи тази божествена природа, с която може, освен да показва любов, но може да показва и гняв. И въпреки всичко, тази мощ виси на дървото. Виси на едно срамно дърво, защото смъртта, с която е бил убит Спасителя, е позорната смърт. Знаем, в Светото Писание се пише проклет, който виси на дърво. И въпреки всичко, въпреки поруганието му, въпреки, така да кажем, отношението на човеците към него, онази злоба, онази ненавист към Бога, което виждаме и днеска в много хора, които се борят срещу нещо елементарно, срещу познаването на вярата ни. Вкарването на вероучение в училище или изобщо научаване за вярата ни. Това е един вид разпятие. Ние от тези хора отново разпъват Христос. Отново го разпъват, защото те го хулят. Те не искат Той да им бъде Бог. И това всемогъщо същество стои в разпнато, примирало и вместо да унищожи света, то приема върху себе си да приеме човешка смърт, да се отдели душата от тялото и тялото да остане мъртво. Богослужението е особено в Велики петък. Сутринта по времето се четат така наречени царски часове. Часовете са едни особено църковно богослужение, в които се четат псалми и четат се и текстове от Стария завет. И по времето на четенето на тези псалми се изнася плащаницата. Всъщност плащаницата, в която е бил убит Спасителя и която изобразява всъщност неговото погребение. С изнасянето на плащаницата започва така, поклонението пред гроба на Спасителя. Плащаницата е образа на гроба Господен. Плащаницата е образа на онова място, което ще побере невместимия, но от друга страна ще стане свидетел на Възкресението. На Велики петък вечерта се извършва опелото на Спасителя. Изпяването на ония псалми, тъгата по загубената благодат. Защото Спасителя, докато е жив, твори, дава радост на хората, изцелява, дава милост, показва любов, което в днешен ден ние просто от такава степен сме забравили какво е, че даже нямаме достатъчно думи да го обясним. Велики петък е ден, в който трябва да замълчим за човешкото престъпление, за престъплението на човека срещу Бога. Да замълчим, да се опитаме да съберем душата си, да поплачем не за Спасителя, а за загубената радост, за това, което ние губим, ако не сме с Него.